балоните с райски газ, които хората си мислят, че няма да се закачат и нещо от този сорта, се бужат с мисълта, само за да си взема балони. Казваш, че си работил в доста такива заведения, така нататък. Какъв процент от персонала там е на нещо? Бях много изпържен, отвратителен, не се къпах, постоянно изциклен, неадекватен. Всеки ден си употребявал нещо, така ли? Да, всеки. Пуших много. Бех изпушил няколко килограма за няколко месеца. Бех стигнал до странно поведение. Говорех си сам, правих някакви щурти, но това някакъв степен му паши и вече трябваше да признава пред себе си и пред родителите ми, че съм зависим и трябва помощ. Наистина, ако не бяха екипите тук, аз нямаше най-вероятно да продължа да се боря. Мисля, че съм подготвен за живота, за един чист и трезвен живот, далеч от субстанции. Ако имаме повече хора, които говориме, наистина кои сме, като преди това сме си направили труда да разбереме кои сме, може би една картинка, за която всички толкова много мечтаеме, ще стане по-достъпна. Това, което ще видите в епизода, е нещо, което лично на мене ми е късало нервите месеци наред. Горе-долу, какви са стъпките от Лиглю да станеш мъж и осъзнат човек? Ще ви ги представи той. Шести месец карам тук. Половин година чистота. На колко години си? 22. Защо си тук? И бях тръгнал към една много грешна посока. Захванах се с много неподходящи хора. Загубих контрол над себе си и превърнах се в нещо, което не съм бил никога. Имах работа. Всичко това горе-долу се породи от една емоционална връзка. Не успях да си преработя емоциите, най-вече мислите. Почнах да занимавам се с измами. Събирах личните карти на хората. Им теглях кредити на тяхно име. И добре, кога аз започна всичко? Бях на 21 все още. Миналата година още взето. Миналата година, да. Потребата ми започна с това, дръсвам за да мамя, защото слагам едно изражение на лицето и не се обърквам, не се оплитам, не се притеснявам от това, което говоря, затвърждавам си лъжата. Но в течение на месец така се обърнаха нещата, че започнах да мамя, за да дръсвам. И излязоха нещата извън контрол. Ти се чувствал повече човек и мъж, на колкото без него, така ли? Да, по-уверен в способностите си. И това е нещо, което те е карало да взимаш? Главно, да. Но след това ми хареса. Тогава имах образа на недостижим. Аз съм над всеки друг. Има си раздяла? Да. С? Бивша приятелка. Защо не го понесе добре? Беше ми първата. Колко време бяхте заедно? 2 години. Преди да започна да употребявам. Също аз съм започнал да употребявам на 15 годишна възраст. Но съм експериментирал и съм пробвал всякакъв вид прости. Бях закачен към мариху. На 16 годишна възраст се закачих към нея, до 17, пушех всеки божи ден, колкото се може повече. Общо тогава ми даха само единствено джобни, всичките отиваха само за това. Нищо друго не беше в главата. Приятели нямах, общо взето гледах да се впиша по този начин. Първи до 9 клас съм бил в частно училище, от 8 до 4.30 съм бил на училище. След това отивам на лични уроци. Общо взето бях с вериги и трябваше да съобразявам с това, което ми се казва. По-авторитетната глава вкъща е майка ми. Избор нямам. Тя е лекар. Общо взето е мъжът в къщата. И там няма искам, не искам. Там има правиш. Това и се изброява. Жони допадна, защото ме караше да бягам. Когато се прибирах, изобщо не слушах майка ми. Тоест не я чувах. Така някакси се изолирах. И тя не ми се даваше напрежение. И тогава също бях влязъл в терапевтична общност. Не си изкарах лечението. Даже точно обратно тръгнах си на 2 месец. Нашите смятаха, че съм готов, аз също. Но ми повлия добре. Завърших си училище, намерих си приятелка, намерих си хубава работа в кол-център. Това е една от най-невероятните грешки, най-често срещани, особено когато и родителите подкрепят човека, че бил готов. Ти отиваш на някакво място да потърсиш помощ. Плащаш пари на хора, на които се предполага, че след като си ги избрал, им се доверяваш. В крайна сметка би трябвало, което и лично аз го съветвам, проверявайте хората, на които плащате пари, за да могат, нали, да помогнат на вашите близки. Проверявайте ги какъв опит имат. Виждайте се с тях, искайте среща с тях. Нека да ви докажат дали поне имат потенциала да изградат такава взаимовръзка с дадения човек, че да му помогнат. Да го провокират, той сам да си помогне. И т.е. тя предполагам положение на някакъв период време се опитва да те откаже от... Не, грешно ме разбра. Аз започнах да занимавам се с тези неща след като се разделих с нея. Преди това просто бях малък човек, просто бях много малък и не знаех как се държа с една жена.
тази неспособност да се справя с това, което чувствам, употребявам, за да не ме товари. Тогава започнах отново да употребявам, да. След като имах ремисия след една друга терапевтична общност. Когато ме заряза вече, употребата ми се зачисти, стана много по-редовна. И да, живота ме срещна с едни не много подходящи хора, на които съм много благодарен на Пламен, защото всъщност идваха да ме търсят. Той се застъпи за мен тук отпред, за тези измами, които съм правил, това, че съм им събирал личните карти. Преди да вляза тук, помня, че последните няколко пъти съм си взимал с абсолютно всичките пари, които съм взел на куп. Тоест цялата заплата? Ми, тя не е заплата. Ако измамиш някой за 10-15 хиляди, ще вземеш да, 5-7 и 5, всичко ще отиде за куп. След това трябва да продам 1-2 грама, за да мога да имам за себе си някакви пари, си купа нещо да ям. Често това си ми беше ежедневие да си викам приятели у нас, които общо взето ме използваха, но на мен ми беше приятно, защото имаше някой около мен. И ти беше човек с материала, нали? Аз бях човек с материала, естествено, да. Който си има апартамент, кисне си вътре, събираме се, шайка на отдачници. Това се случва на 21, нали така? Кога си каза, окей, това е проблем? И първоначално, когато започнах да употребявам, беше приятно, вдигаше ме, даваше ми енергия, след като спадна ефекта, леко ти става такова мудно, безапатично, депресивно. Още с първата черта започнах да влизам в това състояние и си правях все по-големи и все по-големи. Всичките пари си давах за това, въпреки че въртовчет ми отвори някъде очите, аз отричах до последно, че имам проблем. Смятах го за нещо нормално. Аз по този начин си изкарвам парите, така че трябва да го правя. Би следвало да го правя. Нашите бяха отказали от мен тотално. След много убеждение на братовчет ми, че вече съм абсолютен нормален от репка, аз отричах. И просто взех решение да си помогна на себе си. Нямах избор. Добре, какво точно направих? Пиши ми деня, в който реши да направиш нещо. Първо ми бяха предложили, казаха ми, познавам така и така един човек. Изгледай му един клип. Чуй се след това с него. Аз изчаках няколко дена, даже първоначално, гледайки клипа, само го погледнах и направо го разкарах. Говориш за този момент. Да, го погледнах и директно разкарах клипа. И почнах да си чертая. Обаче минаха няколко дена и се бяхме събрали на вилата на баба ми. И след като над 40 грама кокаин изчезнаха за 5 човека за минимално време, денонощ не беше свършило. Му вау! Да. На Пламен му звъннах и му казах, господин не Ютински, а Йотински, здравейте, на съм малкия. Просто вече бях готов да си помогна, защото не виждах друг шанс за себе, за мен да спра. Съставането, према ми е останало нещо, той ще ми останало на нощното шкафче, само съставането, веднага ще ви една банкнота и ще го шмръкна, сътварянето на очите. Първото ми действие беше да шмръкна, ако имах до мен, ако не, да отида и да свърша нещо, че да получа пари, за да си взема. Тварях очите, ако е до мен, супер. Ако не, трябва малко, аз съм мързелив на момент, да стана, да търся, да правя някаква мизерия, за да се здобия с пари. Трудно ли е тук? Вече не толкова. На тялото? Да. Както ти казах, имах тотално грешна представа за мен. Имах си кодекс, в кавички. Правилата са направени, за да се нарушават. Първият месец и половина аз не знаех какво правя тук. Искам да се лекувам, но не ми се занимава, те ми говорят простоти. Втълпявах си, че имам някакви осъзнавания. Аз наистина не знаех какво правя тук. Съвсем, съвсем сериозно. След много разговори с екипите и опити. Това е терапевтична сесия, всички се събират в кръг. И чисто символично, когато тя се прекрати, тук това нещо е сигурна среда. Всичко мога да кажеш. Всичките ти комплекси, всичките ти мизерии. Това е идеята. Да ги изкараш извън себе си. Първо, за да ги чуеш ти на глас, как звучат. Оттам идва осъзнаването. И после, за да видиш, че когато ти споделиш нещо, обикновено се получава така, че над 50% от групата го е преживявала. И виждаш, че не си различен. Всички влизат на такива места с идеята, че са уникални, че са много различни, че могат да стане по различен начин. В момента, в който ти се отвориш, наистина се отвориш, т.е. наистина почнеш да работиш, разбираш, че си един от хилядите, един от многото и няма нищо различно в тебе и си труп, жив труп. И просто вече дойде времето, в което трябваше да ми се каже истината в очите, що за стока съм аз. И имаш два варианта. Или да си сложа преградите и бариерите пред мен и да се направя, че не чувам, да не влезе нищо. Или да се опитам, като за начало, да приема това, което ми се казва, за да мога да го вкарам в една по-добра насока. Да се замисля, бе, тук нещо в мене не е окей. Тези хора, за да ми говорят така, 1, 2, 3, 4, 5 екипа да ми говорят едно и също нещо. И още 10 резиденти да ми обясняват, че аз наистина не съм такъв и че се държа по този начин. Вече на мен самия ми става удобно да си казвам, бе, това не е така.
и просто го приех, че е така. Наистина, ако не бяха екипите тук, аз нямаше най-вероятно да продължа да се боря. Имаш ли абстиненция? Тоест имаш ли... Гадно ли ти беше? Когато не съм надрусан, е, да, но когато съм надрусан, пак ми е гадно. То е... Не мога да ти го пиша с думи какво. Не е човешко, не е начин на живот. Мизерия, ни се къпеш, нито читиш, плюеш у вас. Ужасно. Плюеш си по пола вкъщи. Място, което ми е дадено от родителите ми, аз го опустоших. Врати, мивки, стени, джойстици. Бях го опустошил целя. Всичко. Първият признак, фактор, че в един човек има разруха, е когато той започне да руши. Първо руши себе си, после почва да руши света около него. Ако ти нямаш разруха в себе си, вътре в главата си, ако не ти е хаос, ти не можеш външния вид на един човек и неговото ежедневие, неговото лично място, компанията му е проекция на това, което е в него. Както изглеждаш, както се държиш, както се отнасяш с хората. Всички аз самия съм казал, това няма значение, но няма значение. Не е верно. Всичко има значение. Абсолютно всичко има значение. Ти предполагам, ще останеш тук до 8-я месец до края. Естествено, то не остана всъщност. Като излезнеш, какво мислиш да правиш? Да си продължа терапията на първо място, защото с излизането от тук, от 8-я месец, тя терапията не приключва. След това има допълнителни стъпки, които е препоръчително да се спазват, но за да мога да се запазя, да дам всичко от себе си да спазя колкото се може повече от тях. Стъпките с какво ти помагат? Как ти помагат? Да си стъпя на краката отвън, да мога да общувам с хората по начин, по който не съм можел досега, да не изпадам в защитни механизми и оправдания. Тоест помагат ти да бъдеш друг, а не такъв какъв си бил. Да. С какво ти се занимаваш? Или още не си стигнал от тази точка? Не бих си позволил да си загубя езиците, които съм научил от малък. Баща ми е намерил един рент-кар бизнес, който ще ми го даде да го управлявам. И най-вероятно това ще ми бъде след цялостното завършване на програмата, след като и вижданията са ми по различен начин, ще започна да се занимавам с това. Което са 24 месеца, нали така? Да. Още година и 3 месеца след като излезнеш от тука, главната цел в живота ти ще бъде да пребориш за зависимостта, така ли? Естествено. Това означава, че няма да мога да работя 2 години абсолютно нищо. Фокусът ще ми е изцяло върху това как да се запазя аз чист, да избегна кризите на 12-я, 15-я, 18-я, 21-я. На кой ли не месец? На кой ли не месец, общо взето, да. За първи път в живота ми ще имам хора като мен, които могат да ме разберат. Екипите и още някои резиденти, които са завършили тази програма, ще им бъдат опора. Екипите са хора, които са консултанти с личен опит, които работят. С които работиме. Преминали лечение с доста години чистота, работа и употреба, естествено. Т.е. били се от едната и от другата страна достатъчно дълго време, за да могат да борават с себе подобните си. Това са екипите. Аз също съм такъв, просто аз влезах в ролята на основател на общността. Човек, който има адски много качества, изключително силен дух, за съжаление абсолютно никаква последователност. Липсата на последователност е нещо, което е абсолютно присъщо за нашата болест на зависимите. Лошо е, когато това нещо се пренася и в терапията. Колко години си? На 22. От колко време си тук? Имах един престой и сега това ми е втория. Прекратих първия си престой, защото ме беше страх да се открия какъв съм. Страх да не ми се подиграват, не исках да се разкрием всъщност какъв съм, що съм. И слагах доста големи маски. Кога започна всичко? 2018 година. Тогава си бил на колко години? На 17 все още. И какво беше? Ку**но. Директно на ку**но го почнах, за да се харесвам на хората, с които излизам. За да търся тяхното одобрение. И се закачих също така и към балоните с райски газ. Е много интересен участник. Тук имаме вече зависим към балони. Да, това е искам само да вметна, че не е най-лесно пристрастяващото се нещо. Аз съм по-пристрастен към балоните с райски газ. Така го кажа, които хората си мислят, че няма да се закачат и нещо от този сорта. Аз събуждах смисълта, само за да си взема балони, за да усетя въздействието. По 8-9 флакона сам. Това колко балона са? Един малък флакон ти е около 80 балона. Голямия флакон ти е 120 балона. Аз предимно взимах, защото въздействието спираше ми действа и аз употребях, си взимах предимно между 7 и 8 големи флакона по 120 балона, където са. Това за какъв период време? Почва се от сутринта до към вечерта и вечерта, като му отпусна и спам в абстиненция, че нямам, почвам да се треса целия, нали, за
Не чак толкова, но за балоните беше нещо страшно. Търся откъде ли не пари, взема звъна на хората, които ми носят, да ми карат още и още. Общо взето също така, като отидах на дискотека, най-често взимах си около 2-3 грама с мене. Преди това се почвам от нас, взимам си 2-3 флакона, колко да подгря, защото те вече не ме хващат, нали? Отивам в дискотеката и балонджиката, като ме види на вратата, веднага идва при мен, защото ме познават. Аз им плащах найма, така да се нарече. Човек е с диабет. Да. Имам диабет, първа степен инсулин. Той си искаш да кажеш, че от употребата на балони на ти стана диабетик? Не, диабета ми се разви с течение от една катастрофа, която бях. Окей, че аз нещо не разбрах. Не, но има... Аз мога да разкажа за хора, които развиват диабет. Имам все повече познати, които дълги години употребяват. И все повече, като се срещаме, и здрасти, какво правиш? И аз викаме ми, развивам си дейността, нали? Добре, съм вече 3-4 година чиста. А, добре, аз пък имам диабет. Защото той не спира. Здрави копалета, хора от улицата, други бизнесмени. Здрави големи мъже говорим. Повечето от тях били професионални спортисти и така нататък. Така че не, при него не, но аз мога да потвърда, че говорим за хора над 35-40 годишна възраст вече, с понад 15 години употреба на нещо. Стрес, всекъв друг начин на живот, такъв свързан с неприятни неща, но най-вече самата употреба. Също ми прави впечатление, че обикновено това, което връзвам, тези хора играят и комар. Оттам голямата доза стрес, придружена с употребата на всекъв тип там наркотици, най-вече кокаин и така нататък, явно кара организма да капитулира и вече 4-5 случай аз засичам на хора, които съм дружал, бил съм приятел с тях и така нататък. И сядаме и те си вадат писалките от чантичките с диабет. Виж вече употребата какво прави, нали? Като е бил навънка, това е обвинение към него, не тя към всички ни така прави, които сме били в употреба, в зависими хора. Злоупотребата, това е злоупотреба. Навънка не го интересува, нали, за диабет. Тук като дойде часа за инсулини, може ли да ходим да бием инсулина? Когато си в защитена среда и мозъкът ти действа, почваш да се грижиш за здравето ти. В момента, в който те обарнеш веществото, каквото и да ти е там, дето си го харесваш, ти от другата страна на обектива, забравяш за какво става въпрос. Това е синдром при всички. Хората в терапевтични общности, комуни и така нататък сме се базикани, защото аз също съм бил на лечение, за тези, които не знаят. Се базикаме, че повечето, които влезнат, почват да искат да си оправят зъбите, живота, гаджето и така нататък. Не разбират, че ако не се оправят себе си, не са неспособни да задържат каквото и да било. Каквото и да било. Само, че психиката те кара да си намираш причини да излизаш навън. То е дискомфортно. Тук нямаш телефон, нямаш личната ти карта е затворена горе. Излизаш и влизаш, когато ти кажат от къщата на разходка с придружител. Спазваш правила, спазваш режими. Вече зависимото състояние се почна, защото аз доста дълго време съм работил по дискотеки и заведения. Зависим така от 2022 година, началото, когато пак се върнах тогава да работя в една дискотека, от което аз също така и работих и на още едно място, в един кол център. Почнах в кол центъра и си казвам, нали, защото аз употребявам с тогава, имах доста добър доход. И си казвам, парите ми стигат, живеех и сам, имах и приятелка, нали? Те е познати така и така, е, дай ела да работиш. Почвам да работя и оттам се почва една много тежка злоупотреба с себе си. На вечер хората там, които бяхме, друсахме по 7-8 грама, целият персонал. А колко човек е персонал сте били? Еми, да кажем 20 човека. От тези 20 човека само един да не употребява. И общо взето аз тогава почнах с мисълта, нали, употребявам, за да мога да издържам, да изкарам пари, един затворен кръговрат. Накрая се каза така, че аз без това вещество не мога да живея. Повечето, които са неговия кръговрат на живот, който е бил отвънка, си въобразяват, че те използват, за да работят. Казвам те, защото аз в моята употреба не съм работил. Те работят, за да употребяват. Да, аз точно това ще и да кажа. Ти казваш, че си работил в доста такива заведения и така нататък. Добре, какъв процент от персонала там е на нещо? Нали, от 30 човека. 25-26. Той искаш да кажеш, че повече от половината персонал в дискотеки заведения, най-вероятно бар. Не, най-вероятно. Абсолютно всичките употребяват. Работил съм на доста такива места, почти всичките употребяват. Значи дискотеки и нощни заведения, нали, не че е редно и ви подтикваме, но все пак по някакъв начин се връзва. Тъй като така умея да разпознавам хората, а и още по време на употребата ми се засича всеки хора, какво ще кажем за всички вериги за бързо хранене, в които голяма част от хората са на за да издържат там по 14-15-16 часа. Доставките, хората, които карат, повечето са под някакво влияние. Сега ще кажат, нали, то сега какво говори глупости, защото ги набеждава всичките. Никой не набеждава. Знам го,
Проверил съм го за себе си. Ако не вярвате, почнете да наблюдавате. Наблюдавайте поведението на хора, нали, които по цял ден правят дюнери или по цял ден правят... Няма да назовавам имена на вериги. Наблюдавайте там, където работят за по 3-4 лева на час и колко си им надесите, аз не знам. Вижте какво става. Има постоянно неадекватни хора. Те не са само от умора. Защото ако беше само от умора, те нямаше да могат да издържат. И от други неща са. Твоята сериозна зависимост започва до 21-а, нали така? От тогава и вече усетих, че аз вече съм зависим. Миналата година лято започнах да си позволявам през 2 дена, през 3, нали, да употребявам, автори по 2-3 дена. И вече октомври месец мога да нарека, че пропаднах много жестоко. Бях стигнал до такова състояние, където употребявам доста, ям и си лягам да спа и това нещо пак. И аз не мога да контактувам с хората, аз ако не съм употребил. Примерно сега, аз ако не бях взел, нямаше да мога да си говоря с тебе. Примерно ако изгледам в заведение, си смятам колко багаж ми трябва, за да седа с тази компания, защото бях стигнал до такова състояние, където аз излизам, употребявам си и се прибивам. Най-скандалното е, защото ми се случваше много пъти изгледа с компания, нали, седим и нещо отвътре ми казва, стай си тръг. Аз го дърпам, нали, и се прибира и пак си направя. И се затварям в нас. Пускам си музичка, нещо си правя и така. Лошото е обаче, че при него си преразпределя по същия начин и престоя сам. 3 месеца за да влезе, бори се, изведнъж излезе. Естествено се обади емоционално на парчета. Първият си досег с човека, който ще видите, бях абсолютно скептично настроен, защото хората, които са се докоснали до моя свят, в който аз съм битувал преди, с много повече подозрителност подхождам към тях, когато идват за прием при мен. Тъй като тук при мен физическата и вербалната агресия са едни от абсолютно забранените неща. Реших да му дам шанс и вие ще прецените от него всъщност какъв е той и какво е станало с него. Колко години си? На 24. Колко време си тук? Вече 2 месеца и половина. Защо си тук? Развих невъобразима зависимост към един много модерен тик, пилката. Синтетичен канабис се бъде. Общо взето развива много силна зависимост. 2-3 пъти, смисъл 2-3 употреби на това се развива силна зависимост. Аз лично не мога да спя, не можех да мисля, не можех да се храня, не можех нищо. Особено сега последно, преди да влезна тук, пуших много. Бех изпушил няколко килограма за няколко месеца. Доста се чувствах зле, бех стигнал до странно поведение. Говорех си сам, правих някакви щурти, но това някакъв степен му паши. И вече трябваше да призная пред себе си и пред родителите ми, че съм зависим и ми трябва помощ. Кога пробва този тип, който... Да ти кажа, че съм го пробвал по същото време, обаче тогава, понеже бягах в такава възраст, която ми стана много лошо и бях се отрекал. Обаче вече на 19 години или 18 бях с един от моята компания, едно момче. Пробвахме, да кажем, по-слаба равновинност на тази билка и оттам от по-слабото ни закачи и малко по малко стигнахме огромни количества, огромни глупости, за да си набавяме тези количества. Стана просто фрапантно. Не беше нещо, което съм очаквал, че ми се случи в живота по такъв начин. Просто след употребата ме докара до много, много проблеми навънка. Не толкова съдебни, да кажем, не съм задържан, обаче всичко останало рухна около мен. Светът въобщето ми рухна, аз съм от нормално семейство, а майка ми баща ми да се погрижиха да имам нормален живот, обаче аз имах много глупави мечти. Исках да бъда, нали, както в днешно време, да бъда гангстери, мафиоти, лоши хора. А защо исках да станеш такъв? Тренд, така да го наречем все пак. Беше мечтата ми това да стана общо неприятен, лош човек, от който хората да берат страх. Малко хора берат страх от един човек. В тази възраст, която сме на по 14 години, мене ме е страх от определена компания, затова търся тази същата компания да бъде част от нея. Така се изгражда някакъв статут като побойник, нещо, което реално не съм. Обаче имах размерите, имах желанието и глупостта да го искам. След време, когато аз исках да поправям себе си и щетите в психиката ми, защото това, което описва той, аз мога да го опиша и аз същото. Имах някакво влечение към престъпници, гангстери, хора, които така се показват като силните на деня. Във времето, в което аз растях, бяха живи все още и много от легендарните големи босове на българската мафия. Значи аз ги виждах като някакви не икони, ами богове. Откъде идва това? Как всъщност един човек успява да има принадлежност към престъпни организации, футболни агитки и така нататък? Внимателно. Липса на бащина фигура в живота му. Когато бащината фигура не го е докоснала по правилния начин, не става въпрос баща ти да е световен шампион по бокс, бъде най-великият човек на света, да си заченат от супермен. Не. Става въпрос поведението на родителя, който изпълнява функцията на баща, да бъде
достатъчно хем протективно, хем обясняващо ти живота, но най-важно подкрепящо. Когато имаме липса на бащина фигура, дефицит на този тип любов, защото те са два, бащина и майчина. Образа на майката и бащата са образа на Господ за детето, когато дойде. Така казват много голяма част от разни психологични и психотерапевтични похвати. Първите 7 години, където се формират всички травми, образа на Господ за едно дете е майката и бащата. И те имат еднаква отговорност. Тяхната симбиоза като родители дава това, което ще излезне после като резултат. Така че липсата на тази фигура, това е описано и в учебниците по криминалистика и така нататък, кое от кое идва, води до търсене на авторитет. Силна фигура, която да ти каже, не се притесняй, всичко ще бъде наред. И оттам, когато имаме една наистина силна фигура, тя успява да събере много, които имат дефицит на такава силна фигура, да ги организира, да им каже, няма проблем, всичко ще бъде наред. Аз съм за тебе, ти можеш. Оттам насетне човек е способен на всичко. Само и само, за да може в главата си да прави така, че той да бъде достоен за тази фигура. Оттам всички искаме да бъдем гангстерчета. Нямаше нужда, примерно. Всяка се замисля, стимула на децата, които за бъдеще ще познавам, предпочитам да не бъдат престъпленията и наркотиците. Защото на мен това ми беше абсолютният стимул да стигна до кота нула. Върха на зависимостта ми беше 4 месеца приобрен за тук. Кажем преди 6 месеца. Тогава беше пикът ми, когато реших, че ще самоизолирам. Прекарах с няколко килограма от моя любим наркотик. Няколко килограма? Няколко килограма. 3-4. Тоест ти си взел от синтетичната тръ... така, затвори се някъде. Да, и реших, че съм изолирам с идеята да я спра. Да. И се заключи с няколко килограма от нея. Да, и там вече видях, че не стават нещата. Бях стигнал до положение, когато майка и баща ми, защото аз ми бяха казал, какво ще правя. Аз бях при баба ми, баба ми живее в София. Стигна до момента, в който за абсолютната трагедия, те ми направиха една изненада, аз бях на лошо състояние. Тогава осъзнах колко съм взел, когато започнах майка ми, че ще заколя. Човек, който ми е дал всичко на този свят. Най-малкото живота ми е дал. Пък всичко останало, защото не ми изненадаха. Ако ми бях казали, към 2-3 дена нямаше да пуша, ще съм в някакво по-обилно, нали, по-адекватно състояние, да не съм толкова обилен спрямо думите. Те са влезнани без да преобърят. Да, нямаше такива. Аз все пак съм на баба ми къща. Е, беше пълен катаклизъм това, което се случи само последните няколко месеца. Поне е катаклизъм в аспекта на живота ми, което не съм очаквал така да се развие. Ама Чорка, ти сега знаеш ли защо хората ще му, нали, наистина ще се фокусират и ще му повярват, че той е виновен с това, че е заплашил майка си. Поради простата причина, че ние сме се събрали тук, той казва, че е зависим. Аз казвам, че съм зависим, който пък е основал на това место. И ние се фокусираме върху това, че ние имаме проблем. Тоест, в момента, в който ние осъзнаваме, че имаме проблем, и хората го осъзнават. Защото, ако той, примерно, е навънка или някой друг, ни се случи тази случка, ще има поне половината от хората, които ще гледат. Са, може би не е за майката, ама примерно, ако стане въпрос за жената. Които половината от хората ще загледат и ще кажат, абе, тая еди каква си, може и да е виновна. Когато се фокусираме, когато един човек си признае проблема, хората са склонни да повярват, че само той е отговорен. Което какво е обаче? И неосъзнатостта и на хората, които гледат в света. Поради проста причина го казвам, че пълно е със зависими хора, които са неосъзнати. И тъй като те не си признават и обществото не им подарява отговорността, която те носят. Защото пък онази част от обществото, която ги гледа, и те носят по нещичко такова, и оттам идва това общия хаос. Защото сега, когато хората го чуят това нещо, ще кажат, да бе, еба си майката, нали, то докъде е стигнал. Ама как? Защо го осъзнава? Защото той първо го осъзнава и го признава. И оттам достига осъзнаването на тези, които ще го гледат. Хубаво е да се подчертае тази последователност, защото ако имаме повече хора, които говориме наистина кои сме, като преди това сме си направили труда да разбереме кои сме, може би една картинка, за която всички толкова много мечтаеме, ще стане по-достъпна. А добре, ти казваш, че това е като ефект на тръпка, но 5-10 пъти по-силен. Абсолютно, защото имам мои познати, които пушат и, нали, дърпат там една цигара и директно падат им главите. Да, това, защото при теб е смисъл това от организъм до организъм няма. Болшинството, за които аз съм чул, защото аз съм се лекувал с две момчета в една стая. Съм били месеци заедно. Те са ми разказвали, на едното момче всичките му дрехи бяха с дупки. Защото всеки път, когато дръпне, заспива, припада и цигарата му пада върху дадената дреха. И то с цялото лечение му премина. Всичките му тениски и блузони бяха с дупки. По квартали съм виждал хора, които употребяват и съм ги виждал как изглеждат.
Те ходят, придвижва се, за да може да вземе, нали, поредната доза там или пари да, за да вземе дозата. Точно като от филм на зомбите. Той е сгънат на гъ. Тялото му е почти до земята, но краката му някакси ходят. Има записи, потърсете, вижте, защото редно е да се види преди да се опитваме да експериментираме с някакви такива тъпоти. Това няма нищо общо с... Хората му казват така, защото се пуши, той няма нищо общо. И оттам е много коварно, защото ти пушиш. Някой ти казва, искаш ли да вземеш нещо, което е като... То не е като трябва. Една бърза вметка, писнало ми е да слушам как трябва е слаб тик. Просто наистина ми е писнало как така една линия от толкова лошия к***ин, въпреки че има и хора, които си въобразяват, че к***ин е нещо хубаво, те държи от 40 минути до 2 часа, една дръп това мога да държи 8 часа. 4 пъти повече време, но е по-слабо. Няма проблеми, продължаваме да вярваме в дядо Коледа. Той ти в началото каза, че си решил да дойдеш тук, след като твоята собствена терапия не беше успешна. Затварянето ти с... Колкото и грешно, да. Да. 100% от зависимите, които се опитват сами да се терапевтират, прибягват до едно. Изолация. Което? Някаква степен е добре, но когато ти сам се изолираш и сам си опитваш да направиш да си градиш твоите правила, не се получава поради простата причина, че не е първото нещо, което ти наврежда света и средата. Първото нещо, което ти вреди, е твоя проблем в тебе, защото винаги има в една компания и прасета, които пропадат брутално много, има и такива, които минават, гледат малко в компанията какво се получава, след което си взимат живота в ръце. Нали така, всички знаем, че има такива хора. Тоест не е средата първото нещо. Средата помага в един момент, когато вече си развил проблема. Помага да затъваш, помага да не можеш да изплуваш. Но не е тя основния фактор. И когато ти, или както аз, стотици пъти съм ходил да се изолирам сам, без да се допитам до някой, който знае как да ми помогне или да се помогне в тази ситуация, нормално е да не успявам, защото аз за нас съм себе си, който съм увреден в изолация. И седа пак аз, пак увреден. Е, ще седиш месец, ще седиш два, ще седиш три. В един момент ще отидеш. Ма къде ще отидеш? Твоята глава, която е увредена, ще те заведе пак там, където не трябва. За да търсиш пак онова, което не трябва. За да можеш да придобиеш пак онези оправдания, че света не ти позволява да бъдеш добре, които си имал и преди, защото ти нямаш промяна на мисленето. Видяхме се на една бензиностанция, обади ми се майка му. Бяха го изгонили от един детокс център, в който нямат абсолютно никакви изисквания към хората, които седат там. Беше успял да ги накара да го изгонят. И в момента, в който се качи в колата, аз вече осъзнах, че е с психоза. Оттам до сега той ще ви каже. На колко години си? На 22, скоро на 23. И от колко време си тук? От 7 месеца и половина. Тоест вече си към приключване на престоя ти тук? Да. Защо реши да дойдеш? Бях изпаднал в много лоша ситуация, имах психически проблеми. Трябваше някакси да се отдалеча от тази среда. Понеже не вярвах, че мога да се справя сам, нашите ме свързаха с Пламен и аз приех да се кача. Той беше в много тежко състояние. Майка му ми се обади. Видяхме се на една бензиностанция. Тя може би така, защото беше много притеснена и не ми представи истинското му състояние. Той си беше с психоза. Отключена психоза, истинска. Заради какво се е случило? Употребата. Употребата на... и то никога не се знае от кое точно се отключва. Ние като се видяхме, той беше в изключително тежко състояние. Преди 24 часа беше изгонен от центъра за детокс, който няма абсолютно никакви изисквания за престой. И е изключително скъп. Беше успял да накара хора да го изгонат от место, от което реално не гонат никой. Това го научих на път в колата, след като го бях взел от мои познати. Аз лично реших да не се откажа от него. Когато го докарах тук сред другите лекуващи се в групата и казах, трябва да се пребориме за него, трябва да му дадем шанс. Няма как. Взел съм го, докарал съм го, нали? Трябва му подкрепа, трябва му любов. Те я дадаха между другото. Първо почнах с плана на 17. Понеже бях с един приятел, с който искахме да правим рап. Впоследствие обаче почнахме да мешаме марихуана, бира и алкохол. След това кръгът ми от приятели се увеличи, стигнахме до по-тежки. А ти каза, че си на 22 и си започнал на 17. На каква възраст осъзна, че имаш проблем? Осъзнах, че съм почнал да злоупотребявам още следващата година след употребата. Тогава имах система от вярвания, че употребата ми е свързана с житейската мисия и живях в една илюзия и исках да постигна нещо. И как точно оправдаваш употребата на това? Как точно живота ти го изисква това?
Тоест да станеш рапър, трябва да пушиш трева, така ли? Нещо подобно, да. 17 започваш с трева и с процеси с алкохол. Кога те първо се докосваш до първите ти по-така сериозни субстанции? Беше може би пак следващата година. Тогава пробвах амфетамини за първи път. Бях в някакъв екстаз, като пробвах за първи път и в последствие стана така, че амфетамина ми стана и любимата дрога, с която употребявах. Предполагам, не си работил? Ами работех, ама някакси се отдалечих от колегите заради употребата ми и накрая напуснах. От собствено желание, но те ми казаха повече да не се връщам, въпреки че се бях връщал няколко пъти. Те защо не искаха да стоиш там? Не харесаха това, което виждате. Аз бях много изпържен, отвратителен. Не се къпах, бях постоянно изциклен, неадекватен. Всеки ден си употребявал нещо, така ли? Да, всеки ден. Допреди да влезнеш тук, абсолютно всеки ден ти си бил под влиянието на нещо. И имал съм само един месец чистота, в който не съм употребявал нищо, но през останалото време, да, всеки ден. Как 18 годишен го прави? Защото аз съм бил на 18 и честно казано, като се върна назад, ми изглежда почти невъзможно да го направя това. Ти виждал ли си някакъв проблем въобще в това, че употребяваш? Не, много рядко. Срещал ли си някъде от хората, които успяваш да се обграждаш, началото някакъв проблем? Някой съдил ли те нещо? Как се случва? Имаш ли някакво съдене? Ти се събираш някакви хора, те ти го показват, взимаш го, нали? Общо, или? Да, така беше. Тоест е... няма никаква критичност, откъде да знае, че... Тоест съденето идва, когато не употребяваш в много ситуации. Това ми е идеята. Точно така е. Много неща се базират на така наречения страх от отхвърляне. Нали? Пет неща, които си ги повтарям, но ще продължавам да ги повтарям. Това съм видял какво са дали на мен и на други хора, когато ги осъзнат. Страхът от отхвърляне е доказано по-силен от страха от смъртта. Да, затова ти... много малко хора могат да бъдат индивидуалисти, много малко хора могат да бъдат лидери. Не е необходимо да си лидер на цяла армия, на цяла държава. Може да си лидер в семейството си, нали? Може да си лидер даже само за себе си. Не е необходимо да си предводител на армията на Александър Македонски. Не е необходимо. Може да си лидер днеска само за себе си, за деня си, да се сетиш да си оправиш леглото, да бъдеш пич, нали? Да си свършиш нещата. Това също е лидерско поведение. Само че е трудно заради страха от отхвърляне. Защото постоянно някой ще посочи и кажеш си шматка. При да влезнеш тук, в кои моменти най-много ти си искаш да вземеш нещо? Тоест, когато беше сам или когато беше с твоите приятели? Ами по-скоро, когато бях сам и имах някаква емоционална тежест, която исках да разкарам от себе си. Когато вече вземеш, е много по-лесно да отиш и говориш с някой, нали? Да, определено. Тоест най-прекият път от бягството от самотата потребата. Обаче, какво става, когато започнеш да смърдиш и да си нон-стоп изциклен? Хората бягат, нали? Точно така. И какво се случва, като избягат хората? Тоест, чувство още по-зле. Оставаш завинаги сам, защото някой те дигне. То какво точно представлява психозата, като цяло, какво му е било държанието? Ми раждаше маймуни. Нещата, заради които го бяха изгонили, защото беше паднал на пода и се беше престорил с някакви викови крясъци, че ражда, вадейки си една маймуна от блузата и след това не искал да даде, защото това е неговото бебе. Малка плюшена играчка. Истинска психоза. Той имаше един механизъм, първите месеци, докато беше зле, правеше така, че постоянно хората да го отхвърлят. Тоест, говореше и правеше мизери и така нататък. Единственото нещо, което на мен ми помогна, озовавайки се първоначално с него в колата и разбирайки, че дали от незнание, дали от притеснение майка му определено ми е представила доста по-розово нещата за него, отколкото са. Но вече аз съм поел човек, вече съм поел ангажимента и не ми даде сърце да го върна. Аз просто започнах да си говоря с него на езика на лудите. Той ми говори по сути, аз му говоря по сути. Той ми говори. И всъщност, когато ти е много трудно и наистина не искаш да изпълниш нещо, не знам как ще прозвучи на драгите зрители, но има висша сила. Когато наистина много силно искаш, ти се дава по някакъв начин как да подходиш. И така се свързах с него. В един момент започнах да му говоря като на абсолютно нормален човек. Казах му, представи ми се правиш на луд, стига с тези чики-чиски номера. И аз се стяга и така нататък. Но след това, преди това се бях свързал с него, като луд. Бях установил контакта. И мисля, че това беше началото на нашите взаимоотношения, на нашата връзка, с която естествено той реши след това да подеме и да се оправи, да положи усилия, защото ако той не положи усилия, няма какво никой да направи. Любовта на групата също много помогна. Едни от нещата, които говореше е, всеки ден в 12 без 15 до 12:30 той си тръгваше от тук. Всеки ден, след което предстояха часове наред разговори, защо не трябва да си тръгне, че не е добре. Вече ако излезе, не продължава да употреби, той е така иначе в много тежко състояние. Може наистина вече да не се върне, а има подобрение. Това беше всеки ден. Той всеки ден тръгваше и отиваше да работи в една известна верига за хранение. И колко време беше? Много време. Месеци наред. Групата много подкрепи също хора, които се лекуват тук, но не са чак в неговото състояние и така нататък. Защото аз направих изключение за него, реално. Но имаше резултат.
Иначе всяка група сядаше. Говореше гадори, за да го отхвърлим. Откъде пари? Майка ми и баща ми помагат най-вече. Може да прозвучи смешно към 100 евро на месец и спорт. Това не е чак толкова много. Средата ми е била така, в която са ме черпили много и съм успял да си подържам на черешата. Тези събития, на които те канеха, какъв процент от теб ходеше там за хората и какъв процент отиваше там за безплатната? По-големият процент беше за безплатните неща. Той е бил в среда, която не го е кефало, знава, че е лоша за него, той въпреки това е продължавал и сега казва, че реално единствената причина е било заради безплатните неща, които биват предлагани там. Не е само той. Всички са така. Да, съм го забелязал, това и съм го наблюдавал, защото нали, моята употреба е много по-дълга от неговата. Нас не свързва само веществото. Доста често ние не се понасаме един друг. Аз не мога да те гледам, поне знам, че евентуално ти ще имаш или пък аз ще имам. Защото то пък като имам, някой път нали, взимам сам, някой път пък не ми се взима сам. Друг път искам да имам друг буклук до себе си, за да мога да не съм сам. Да. Ти освен чрез употребата, ти търсиш да се съединиш с някой, защото замислете се, когато се съберете с някой и се надъхвате да си говорите на една тема. Било то за добро, за лошо или за оправдание или за осъзнатост, колко повече сила има, когато ти манифестираш пред някой друг. Думите ти екранират в него. Нали? Защото когато има друго живо човешко същество, ти знаеш, че то те чува. Когато ти говориш, знаеш, че това нещо остава някъде. Когато ние се събираме, сме се събирали в употреба, ние сме се оправдавали за собственото си състояние едва ли не, с това, че аз съм зле, ама и ти си зле. Нали, аз затова те викам, за да може ние заедно да бъдем зле. Което още повече и още повече и още повече ни отдалечава от това да сме добре. След което ще извикаме и него и ставаме трима, тук всичко свършва. Затова всеки трябва да бъде откъснат. Естествено с негово желание, защото няма как без негово желание. Да бъде откъснат от тази скапана илюзия, в която се налива енергия постоянно, за да може тя да седи като една бариера от реалността и да те пази случайно да не достигне до тебе истинската информация, че ти не си добре, защото ти си отговорен за постъпките си и действията си всеки ден. Добре, детски травми, добре, това, добре, минало, окей, но след като ти не си добре, значи трябва да намериш как да станеш по-добре, къде е грешката. Дори да ти е било навредено като дете, дори последствие да ти е бил труден живота, това не е някакво оправдание. Не е приятно, но не е оправдание. Как върви? Ами, добре, вече не съм в старото състояние. Опитвам се да си опозатворя деня, възможно най-пълноценно. Мисля, че съм и подготвен за живота навън или поне за един чист и трезвен живот. Далеч от субстанции. Има и още неща, върху които трябва да работя върху себе си, но поне наскоро разбрах, че прогресът, който съм направил, е значителен и трябва едва ли не да се гордея с него, което ми дава допълнителна сила и мотивация.